Maya, I believe in you. Yeah, keep you my. Yay! Maya is a bitch. Yeah. One more. One more. Basi, Maya, basi. Ibam. Boom. Boom. Ей! Здравейте хора, на всички влизаме видео. Днеска ще снимам PewDiePie Turbo Simulator. Turbo Simulator, както казва истински PewDiePie. Както той се казва PewDiePie. Както само виждате, това ще ми само вижте едно нещо. I have a вина. Вина. Венът. Дали у Вена? Това не ви ли прилича на Венът? Това е Майя. Това е Майя. Това е... Воу, как да ще има? Окидоки, още малко до next level. Бум. Оп. Мая. Бам. Бати бас. Баси. Бас. Такая бас. Баси. Това е малък хак. Мисля, че... Още колко ми ти е? И сега ще купи нещо. Какво да направя сега? След 3 минути аз пускам един път. Да, ако един път е 20 секунди, аз ще има и толкова. Да, без това. Go, Maya! I believe in you still. Може чуете някаква музика, защото това от телевизора. 20 гледания, това е немашко. Мисля, че преди 20 много са, аз имам повече от 9 милиона гледания.
Чули. Гледай се. А, Т, Л, Т, Р, И, Т, Ател 3. Ател 3. Дай 4 секунди. Next level more. Yes! Най-накрая. Нинго. От 25 мозък. Охо. Чепте се. Супс. 10 мозъка. Това е доста. Юбдибида. И тук най-важното нещо. Та-да-да! Барабани. PewDiePie барабани. Шейн това чак. Това го знам. Това не знам. Това беше моят комбат. Яйце. Тениса най-накрая. Я бъде бабам яйце. Тук е доста странно. Така, и какво отключих? Дуги. Да си върви с дуги. Не бе, бък. Много забива. Не. Оки-доки, какво... Това беше едно от много яките, така как се върви. Така че ще го сложа, но нямам гледане. Next level. Какви са тези неща? Лампа. Да, 7 часа. Ти майче ще будеш. Как се? Това не е колко време се прави така. Се гледания, 20, 1000, 5000, 10 000, 20 000, 30, 50, 80, 90, 130. Чак. Сега сещам как ще го направя. Ще хапна. Бам! Добре, само една икличка да видим дали има. И без самата. Бубгере, хариси вада хамбалини марена, не бубихей, бубгере. Тук не е нищо. Не знам какво ще е за този епизод, но мисля, че ще е за това. Ако искате, натиснете пауза и ми вижте името. Запомнете го. PewDieMat. Аз не съм написал PewDiePie, така D-I-E. Аз съм написал PewDieMat. Мани, съпс. И това, което бях отключил за това нещо, че... Това, което бях отключил за това нещо, дава ти на всеки час по абонати. Разбирате ли? На всеки час по абонати. И за това така се получава, но тя да стане доста висок левел. И тя дигнеш много събове от това. 9 минути. Yes. Интерминт. Това нямаше едно дание. Ето това е по-високо, това е. Точно такова легло още няма. Тези по-скоро ще гледат в стената, като се намесваш. Чакай. Бус, аз няма да. Хора, това ще е за епизода, надявам се ви харесал и